Здравейте! Това е втори епизод на нашето оцеляване. Аз съм Ради БГ. Виждате новия ми скин. Ага. Кажете ми дали го харесвате. Мен ми харесва. Близо. Уп. Ага. Ако се чудите, искам да ви кажа, че клипът, който беше качен за първи епизод, е сниман преди месец. И сега снимам Майнкрафт отново. Месец по-късно. Което... спече. Което е малко сложно. Защото буквално съм забравила всички контроли и такива работи. Имам ли още? Нямам. Добре. И да, и казвах, че съм забравила контролите. Горе-долу и забравих какво правиме. Да. Просто беше голяма грешка да си стрия Майнкрафт заради паметта. И месеци не можах да стигля. И качих клипчето, защото разбрах как се качва. И така. Искам при всяко гледане, при всяко гледане, епизодите ще ги правя по-дълги. Ако съберем, например, 100 гледания, ще започна да правя 15 минутни епизоди. Не като по-малко от 10, като сега. Добре, че го тръгнах на другата страна. Cool. Найс. Кирката ми свършва. Това не е найс. Не е найс, въобще не е найс. Първият ни айрон. Това е яко. Майнкрафт ни дава 4 айрон. И ние какво правим? Изпичаме ги. На 4 е 6 айрон. Което е равно на айрон меч. Което е равно на айрон кирка. Айрон меч. И лопата. Не, бъдехме се. Това ще е пълно хабене. Тъй като сме на писал защо ни е меч. Добре. Извинявайте. Да. Има малко батерия. Но... да. Какво ще правим с този епизод? Ще чакаме да стане ден и... Ще чакаме да стане ден и ще се разходим нататък. Ще и без това някакво да правим друго. Аз сложа да пъка този айрон. Упс. Ей, на време. Навали дъжд. Това не е хубаво. Нали знаете опасността да удари грамотевица и да се появят онези скелетони, силните с каските и онези гадни коне? Има овца. А тази овца не стига за да направим първото си легло. Омага. Охо. Аз съм на друга версия. Това не е хубаво. Това значи, че ще вземем демидж като падаме. И ще трябва да бием животните. Което ще отнеме дълго време. И ще ни трябва меч. Не ми ще бием. Ела ми животно.
Готово. Сега имаме 3 лул. И отиваме да направим легло. Разигра. Се постарая до 2-3 епизода да оправя това. Защото не беше предвидено. Бях на Minecraft Pokemon Building 3, което беше яко. Сега съм просто на алфата. Алфата не ми харесва. Първата си. И ще ми трябва чест. Нека. Един чест. Уху. Това е равно на легло. Аз обичам легло. Аз обичам легло. Това е гадно. Много гадно. Чакайте малко сега. Как се треснах по мисля, че не съм написал. Това е тъпо. Много тъпо. Как си бях свикнала да скам тук. Добре, ще се опитам да изтегля друга версия. Това е много газна версия. Аз съм си свикнала на другата версия. Знаеш ли, че има нещо различно тук? Много тъпо. Ще го оправим и това ще мине. Виждате нашата модифицирана къща. Уж. Maybe къща. Ето на това почетно място ще сложим първото, не първия елен, първото ни легло. Което е много найс. Отиваме в мината, защото като вали дъжд няма смисъл да стоим на лънка. Не ми се прави друга кирка. Трябва да оберем този кой. Кол, не кой. Кол. Което ще е бавно. Бавно. И смятам да ви го спестя. Чакайте ни. Сега идваме. Ето ме. Да. Съжалявам. Това беше непредвидено. Ще го изрежа. Не. Добре. Да, събрах кола. Не целия, разбира се. Не ми се събираше целия кол на света, на морето, на всичко. Това е нашата първа кирка и е пенсионирана. Има цветенца. Такова. Това е всичко се слага бързо. Преди ще завише. Колко ми е яка скина, как сме се кефя. Добре, казах че ако не ви харесва скина ми, да ми кажете. Моля. Какво ще правим този клип? Нищо. Защото след 40 секунди го спирам. Да, нека си направим една айрон кирка. Първата айрон кирка. Найс. Мила моя. Айрон кирки. Кове. Дърво. Пръчки. Торчове. Пържолки. Тук гладнявам. Не мога да ям.
Например, паражоли, той е Iron, това, не. Това ще е от мен. Аз бях Фради Теки. Не забравяйте да дадете един лайк за моя клип. И споделете, коментирайте, кажете какво не ви харесва тук. Нека го поправим. Кажете да запази ли моя скин. И довиждане.